Добър вечер! Започват централните новини на DCTV в четвъртък, 13 август. Аз съм Кирил Кирилов. В началото да видим какви бяха акцентите от изминалия ден накратко. В различни части на града протестират срещу велоалеите. Славчо Атанасов започва срещи с пловдивчани. Богата културна програма в Пловдив през месец септември. Окръжната прокуратура в Ловеч ще внесе искане в съда на шофьора, предизвикал смъртта на двете деца край Лесидрен, да бъде наложена постоянна мярка за задържане. По думите му, 28-годишният мъж ще бъде обвинен в причиняване на смърт по непредпазливост на повече от едно лице. При такова престъпление законът предвижда лишаване от свобода до 10 години. Инцидентът стана на 11 август около 19 часа, когато при вероятна гонка с автомобили, водач на лек автомобил Audi блъсна група деца, които се движили пеша. 16-годишно момиче от Троян почина на място, а неин връстник от Лесидрен издъхна в Пирогов. Състоянието на 15-годишната Петя Бошкова е стабилизирано и лечението продължава, съобщиха от Софийската болница Света Ана, където момичето е настанено. Сега към новините от Пловдив. Велоалеите на булевардите Христо Ботев и княгиня Мария Луиза са единствените, които ще бъдат на пътното платно, а не върху тротуарите. Проектът предизвика бурно недоволство на пловдивчани. Те протестират, че по този начин ще се отнемат паркоместата и се стесняват натоварените пътни отсечки. Собственици на търговски обекти събират подписка, която ще бъде внесена в община Пловдив. Вижте репортажа на Ралица Дикова и Стоян Станчев. Проектът за булевард Мария Луиза предвижда третата пътна лента, която се използва за паркиране сега, да бъде разделена. Велоалеята, която е с широчина 1 метър, е ситуирана до тротуара. Оставащата част от лентата, която е 2 метра и 75 см, ще продължи да бъде синя зона и ще бъде разрешено да се спират автомобили. Примерно велоалеята беше много лесно да се качи на десния тротуар. И тогава беше необходимо да се унищожат тревни площи и да се създаде един постоянен конфликт между посетителите на търговските обекти и преминаващите велосипедисти. Голяма част от пловдивчани, които живеят в района на Мария Луиза, са категорични, че велоалеята трябва да бъде изградена единствено от северната страна на булеварда. Това е тъпа история, бе. Човек някъде се остави сега колата тук. Ей, това съм ме хвърлял, инвалид съм и ходих до банки, до работи, това, нова. Къде да я слага човек тази кола? Как ще коментирате? Просто смятам, че не е подходящо точно тук до автомобилите, но иначе не мисля. Стане ли място за паркиране? Ми не мисля. Ами вижте какво ще ви кажа. Тук някои хора забогатяха от велоалеи. Какво да ви кажа повече? Вие знаете всичко останало. Ръководителят на звеното за транспортния проект Борислав Кръстев заяви, че предложението за велоалея само на северната страна е невъзможно за изпълнение. Ще видите, че тротуара основно е 3 метра. Така като на около метър от бордюра са всички стълбове на уличното осветление. Значи технически е невъзможно да вмъкнем велоалея, тротуар и да постигнем някакви изискуеми показатели. Утре в 10 часа в община Пловдив Борислав Кръстев ще се срещне с представители на инициативен комитет от жители на булевард Мария Луиза, за да бъде постигнато решение на проблема. И още един протест срещу новоизграждащите се велоалеи. Живеещите на булевард 6 септември 84 не са съгласни с предвиденото по проекта трасе. Според гражданите от района, велоалеята отнема пространството, което се използва за паркиране. Проблемът с спирането на автомобили в участъка е огромен. Хората настояват алеята за велосипедисти да остане, но да бъде изместена с няколко метра. Вижте повече. Вчера екип от община Пловдив в присъствието на представители на фирмата изпълнител са започнали разчертаване на велоалеята, която ще бъде разположена на булевард 6 септември 87. Според плановете, трасето е двупосочно. Ще бъде с широчина 2 метра и 50 см с разделителна ивица от 10 см. Проблема според хората е, че велоалеята е в средата на тротуара и настояват тя да бъде преместена. Има тази възможност, така че и колите ще се паркират нормално. Къде разбрахте, че има възможност? Говорих при мъничко с изпълнителите на проекта, попитах ги има ли такава възможност да се премести. Те казаха да, категорично може да я преместим, ако инженер Кръстев ни нареди. Кооперацията на булевард 6 септември 84 е с три входа. Собствениците на апартаменти разполагат с около 45 автомобила. Паркира се върху тротуара, защото на другите места е забранено. Зад жилищната постройка са еднопосочни улици и също трудно се намира места за спиране. При тази еднопосочна улица от една страна са гаражи, от друга страна смъртно не може да се паркира. А много от тях, примерно, има гараж срещу гараж.
И при това положение с една дума, ние по никакъв начин не може да паркираме колите си. Ние също нямаме против велоалеята, но просто има възможност да може да се измести в този край, който е тук по-тясни, както са начертали. Директорът на звеното за управление на транспортния проект Борислав Кръстев заяви, че пространството по план е асфалтов тротуар, който в момента се използва за нерегламентиран паркинг. Евентуалното преместване на велоалеята трябва да бъде одобрено от експертния съвет по устройство на територията към община Пловдив. Кръстев допълни, че процедурата е тежка и продължителна. Паяк ще вдига вече и нощем автомобили в Пловдив. Принудителното преместване обаче ще се извършва само в случай на авария или на инцидент, за които е получен сигнал на спешния телефон 112. Очаква се това да стане от началото на септември. Препоръката за осигуряването на такова средство идва след нощна ВИК авария и казус, при който мъж не е успял да излезе спешно от вкъщи заради паркирал пред жилището му автомобил. Машината ще бъде на денонощно разположение, но няма да репатрира неправилно паркиралите коли, за които отговарят други два паяка. От понеделник Славчо Атанасов започва активни срещи с пловдивската общественост. За два месеца народният представител, който е кандидат за кмет на града, очаква да се срещне с близо 30 000 пловдивчани. За улеснение на гражданите ще бъде изготвен график, който ще бъде оповестяван предварително в медиите. Атанасов ще бъде на разположение на хората всеки ден от 9 до 13 часа и след 17 часа. Подробностите от Ралица Дикова и Стоян Станчев. Поредицата от срещи с гражданите по райони Славчо Атанасов започва с нови обувки, които получи по традиция от екипа си. Планирал съм да обиколя целия град през следващите два месеца, за да мога на място да чуя проблемите и мненията на хората, каза Атанасов. За мен това е истината. Седиш ли си в кабинета, на обиколили ли си тълъскатели, които ти казват колко си велик, умен, гениален и така нататък, и как нямаш алтернатива, и как Вселената започва и свършва с тебе, нещата ще видите, че на 25 октомври няма да са много положителни за такъв начин на мислене. От екипа на Славчо Атанасов заявиха, че ще бъдат обиколени всички 940 улици в Пловдив. Срещите започват от квартал Каменица и военните блокове по булевард Княгиня Мария Луиза. Тръгваме от кварталите, защото виждаме, че Пловдив не е само център. Опаковахме центъра прекрасно, красиво, с една красива опаковка, която, за съжаление, виждаме, че се разпада и която струва страшно много пари. Пловдив не е район централен. Пловдив е всяка една малка квартална уличка, всяко едно местенце, където живеят пловдивчани. Представителите на Патриотичния фронт заявиха, че уважават решението на Реформаторския блок да подкрепят кандидатурата на Здравко Димитров. Не ни притеснява никакво тяхно решение, напротив. Уважаваме го и приветстваме го, каквото и да бъде то. Второ, истината е, че уважаваме и господин Димитров много, така че ние се отнасяме с разбиране каквото и решение те да вземат. Разбира се, трябва да знаем, че ние водихме разговори с тях, искахме да излезем заедно, но съвсем спокойно гледаме на всяко друго решение, което те биха взели. От Патриотичния фронт съобщиха, че се водят разговори и с други, но по-малки партии за подкрепа на кандидатурата на Славчо Атанасов. С богата културна програма ще ни посрещне месец септември. Сред най-значимите културни събития са есенното издание на Опера Open, театралния фестивал Сцена на Кръстопът, Нощта на музеите и галериите и много концерти на чуждестранни групи. Вижте следващия репортаж, който направихме с оператора Тодор Даскало. И тази година общината няма да измени на традицията и пловдивчани и гостите на града ще имат възможност да посетят националните есенни изложби, фестивалите One Dance Week и One Architecture Week. Едно от най-дълго очакваните събития също е през септември и това е утвърдилият се вече фестивал Sounds of the Ages с концертите на Макако, Тучелос, Апокалиптика и Опет. Да не забравяме, разбира се, джаз фестивала. Тази година мислим да променим малко програмата на джаз фестивала. Той ще бъде през седмицата, ще направим няколко концерта. Имаме идеята да дойде много силен изпълнител международен, ако мога така да кажа. Обсъждаме в програмата джаз фестивала да го преместим малко по-към края на есенен салон с фестивал на китарата. Може би те ще останат за изпълнение през октомври месец. Тогава мисля, че ще се случат. Неизменна е връзката на дирекция култура с Общинската фондация Пловдив 2019. Доста голяма част от нещата, които са заложени в културния календар, ние почваме да ги работим заедно. Защото това е изключително важно. Изключително важно и за програмата, която
Има и в книгата на Пловдив 2019, естествено там говорим за съвсем различни неща, които от тук нататък ще се развиват в тяхната програма, но се надявам, че с тяхна подкрепа ще се умеем да направим доста интересни събития. Ще има и силно театрално присъствие. За сега намеренията на община Пловдив са тази годишният есенен салон на изкуствата да бъде открит с силна театрална постановка на сцената на античния театър. Няма да пропусне поредното си издание и театралният фестивал «Сцена на кръстопът», който ще бъде открит с пловдивска премиера. И още един културен акцент. Градска художествена галерия Пловдив открива изложба с рисунки, фотографии и фоторепродукции на известния български художник Борис Георгиев. Експозицията ще гостува в града до 28 август, това съобщи директорът на Градска художествена галерия Варна, Пламена Димитрова Рачева. Подробностите от стажант-репортера Нона Кичукова и оператора Георги Сарай. Художникът Борис Георгиев завършва Мюнхенската академия за изящни изкуства. Роден е във Варна през 1888 година и умира на 73 годишна възраст във Флоренция. Първата изложба на твореца в Пловдив се открива още през далечната 22 година. Днес експозицията се помещава в Пловдивската художествена галерия и се организира в чест на неговата 125 годишнина. Тя показва оригинални рисунки, създадени в Христовата му възраст. Цикълът включва авторски фотографии от пътуването му в Индия и Трентинските Алпи. Зрителите на изложбата ще могат да видят различни етапи, периоди и творби от изкуството на Борис Георгиев, но и документална фотография. Един от етапите са скиците, които той е правил по време на обучението си в Мюнхен, а при друг са живописните творби от ранния му период в Швейцария и Индия. Оригиналите се намират в Италия, в архива на неговата дъщеря Вирджиния Джакомети. Дъщеря му дарява 15 от най-прекрасните му живописни творби за основен фонд на галерията във Варна, която носи името на талантливия художник. Експонатите са подредени в три зали. В първа зала са сложени рисунките на художника от Мюнхен, както и негови предварителни ескизи към творбите му. В следващата зала могат да се видят фоторепродукции на портретите на индийски водачи като Джавахарлал Неру, Костурба и Махатма Ганди. Също така живописни произведения и цветни фотографии, проследяващи хронологически живота на Георгиев. Тук са представени едни от най-интересните му портрети, които той е създал, и един портрет в оригинал, така наречения портрет на Финландка, който тук се вижда на фона. Портретът е интригуващ и специфичен, защото показва как от линията се преминава към живото цветно изображение. Преди да се разделим, още веднъж акцентите от изминалия ден. В различни части на града протестират срещу велоалеите. Славчо Атанасов започва срещи с пловдивчани. Богата културна програма в Пловдив през месец септември. Вие бяхте с централните новини на телевизия DCTV. Новини, мнения и препоръки може да изпращате и на информационния сайт dcnews.bg. Лека вечер, дами и господа!